11 минути след 7.30 гледате Европа сутрин в неделя. В последните години, знаете, наблюдаваме покачване на цените и неведнъж сме коментирали темата в студиото на Европа сутрин. Сега се спекулира или пък може би ще се окаже истина, че разпространението на коронавируса у нас ще доведе и до драстичен спад в цените на имотите, особено в по-големите градове. Така ли е наистина? Сега ще коментираме с господин Димитър Христов от агенция Явлена. Здравейте и добре дошли. Добро утро. Благодаря първо, че сте тук, наживо, и то е един час по-рано, тъй като тази нощ превъртяхме часовниците. Разпространението на COVID-19 ще повлияе ли наистина, така както очакваме, на имотния пазар у нас? То вече го прави. Казахте един час по-рано, защото с нощи превъртяхме стрелките на часовника с един час напред, но всъщност това, което отчитаме последните две седмици, е всъщност, че часовника спря преди две седмици за голяма част от българския бизнес. Тоест, в момента можем ли да кажем, че имотния бизнес е в застой, на пауза по някакъв начин? Ние продаваме имоти, но всъщност работим с хора. В момента хората си по домовете, спазвайки извънредните мерки, така че осезаемо паднаха обажданията и провежданите огледи. Как работите, Явлена, една от най-големите фирми, агенции за недвижими имоти в София, как работите в период на извънредно положение? Как се провеждат огледи, евентуални сделки? Значи, работим в момента с засилено внимание към личното си здраве и към това на клиента. Спазваме абсолютно всички изисквания на Министерството на здравеопазването. Съответно, използваме предпазни маски, използваме ръкавици, дезинфектанти, дезинфекцират се офисите. Съответно, в офисите няма струпване на хора, има само по един дежурен консултант, а съответно огледите се провеждат само при крайна необходимост. Направили сме списък с имотите, за които имаме ключове и съответно няма да безпокоим стопаните, така че да провеждаме огледите безпрепятствено. В момента срещите с колеги и с клиенти, голяма част от консултациите, когато и където е възможно, ги правим, ползвайки различни приложения, така че в момента правим голяма част от работа си дистанционно. Онлайн видеовръзки могат ли да правят ли се? Например, един оглед може ли да бъде направен през някакво приложение в интернет? Разбира се, в нашия сайт още преди няколко години започнахме така едно усилено заснемане на голяма част от нашите имоти с тъй наречената виртуална реалност, виртуални разходки, така че един клиент може да направи оглед в комфорта и уюта на собствения си дом, все едно се намира в имот. Допълнително вече сме качили и видеа на нашия сайт, така че клиентите могат да видят имота с всичките му плюсове и недостатъци. Знаете, с видеата и с виртуалната реалност няма как да бъдат изманипулирани. Мислите ли обаче, че българинът като един скептик, според мен, би си позволил да сключи сделка или да се навие да купи имот или дори да наеме, само ако го видя сам през видеовръзка? На мен ми се е случвало това нещо, тъй като голяма част от апартаментите, които са в панелни сгради, те нямат съществено различие между разпределението и клиентите, които са виждали подобен апартамент, които са наясно, че трябва да направят ремонт така или иначе на имота, са склонни да го купят виртуално. Това, което позволява тази технология, е всъщност да сведем напразните огледи до минимално, така че тези, които си харесат апартамент и искат да направят, те пак ще направят оглед. Няма да го купят дистанционно, но поне ще сведат огледите до минимум. Аз си задавам един такъв въпрос. Ако сега виждаме, че много наши сънародници в ситуация на извънредно положение, още миналата седмица се прибраха от чужбина, хора, които иначе са се установили там, но сега се връщат тук при роднините си, например. Тези хора, ако искат да наемат жилище или да закупят жилище, в момента това възможно ли е? Каква е процедурата? Всичко може ли да стане по начина, по който се случва и преди един месец? Възможно е. Това, което трябва да съобразят и купувачите, и продавачите, е залагане на по-дълги срокове в договорите, които сключват, тъй като продавачите трябва да осъзнаят, че ще е възможно да имат забавяне по отношение на набавяне на документите, а купувачите
тези, които финансират с банков кредит, също да са наясно, че продавачите, бавейки се с набавянето на документите, те ще съответно ще изпитат трудности по отношение на финансиране на покупката на своя имот. Аз знам, господин Христов, че не искате да правите категорични прогнози, то вероятно и няма как, но имам мнение на специалисти, че ако извънредното положение у нас продължи до 6 месеца, например, може да има редукция на цени до 20-30%, особено в по-големите градове и конкретно в София. Вие на такова мнение ли сте? Възможно ли е и това дълготрайно ли ще продължи? Няма как да прогнозираме, ако някой в момента се наеме с прогноза с колко процента ще паднат цените на жилищата, ако този сценарий на извънредното положение потвърди, по всяка вероятност ще сгреши. Тоест няма как въобще да направим някаква прогноза, дали за кратко или дали за по-дълго време ще има някакво понижение на цените. Аз смятам, че всички тези, които очакват да си купят изгодни апартаменти и нямат търпение цените да паднат с 20-30%, нека уточним нещо друго. Че ако цените паднат с толкова, това означава, че много хора са изгубили своята работа, много хора не могат да погасяват своите кредити и ние като бъдещи купувачи на ниските цени, ако не разполагаме с тези средства спестени и заделени за покупка на апартамент, е твърде вероятно да не успеем да получим същите изгодни условия, които сме били готови да получим преди няколко месеца. Нека допуснем и нещо друго. Ако чакаме една-две години, защото чисто психологически, ако един продавач е имал предложение на апартамент, който той е закупил на 1000 евро на квадратен метър преди няколко месеца с идеята да го продаде на, да речем, 1100. Вчера е имал предложение на 1080 евро, отказал го е, на следващия ден е имал друго предложение. Продавачите не смъкват цената си, говорим за вторична продажба, а не на инвеститори строителни предприемачи. Те не смъкват цените си от днес за утре, т.е. това е един процес, който отнема време. През това време, ние като потенциални купувачи, ако нямаме собствено жилище, плащаме също наем. Така че в тази една или две години, в които чакаме цените да паднат, нека отчетем, че от една страна плащаме наем, т.е. губим пари, и от друга страна, ако ползваме банков кредит, няма да получим същите условия, които сме имали преди време. Така че в момента нека да купуват тези, които имат нужда от неотложно от жилище. А няма ли и един такъв момент, че в крайна сметка дори цените на имотите да паднат, право пропорционално с това заради кризата, вероятно ще паднат и нашите доходи? Виждаме какво се случва с икономиката в момента. Чисто икономически е така. Все пак цената на недвижимите имоти и на всеки един продукт е функция на търсенето и на предлагането. Съответно, ако се намалее търсенето на жилища, цената със сигурност ще спадне. С колко, не може да кажа. Друго нещо любопитно ми хрумва. Имате ли представа към момента как стоят нещата или дори някаква прогноза за офисните площи, защото до момента си говорим за жилища. Виждаме, че сега много хора се приспособяват към работата от вкъщи, към дистанционния начин на работа в условията на извънредно положение. Според вас тази тенденция ще се запази ли? И от друга страна, това означава ли, че ще бъде намалено търсенето на офиси? Така както имаме нужда от жилища, които да обитаваме, бизнесът също се нуждае от своите пространства, които да обитава. Било то складове, офис площи или търговски имоти. Това, на което ставаме свидетели последните две седмици, е все още голяма част от наемодателите започнаха да се обаждат, от наемателите да ми се обаждат за консултация по отношение какво да правят в момента, защото бизнеса им не върви, наред с заплати и осигуровки, те трябва да продължават да плащат никак не ниските си наеми, какво да правят. От страна на наемодателите, те разбират, че в момента те трябва да бъдат гъвкави, така че да запазят своите наематели. Следващите няколко седмици, месеци ще станем свидетел на предоговаряне на наемни условия. Част от тях вече започнаха. Една част от наемодателите разсрочват плащанията на наемателите си за бъдещите по-добри времена, а други започнаха с съответните отстъпки от наемите, така че да не загубят своите наематели. И двете страни са в една лодка и трябва да гребат заедно, така че да продължат напред. Ще видим как ще продължат напред.
преди кризата, какво беше състоянието на пазара? Останахме с впечатлението, аз с това започнах и в началото анонса си, че в последните години цените постепенно, плавно или не чак толкова се вдигат, особено в по-големите градове, като говорим и конкретно за София. Така ли беше наистина? Имаше ли балон? Последните няколко години цените на имоти се вдигаха, но това беше едно естествено продължение на ниските лихвени проценти, достъпността до имотите, така че голяма част от купувачите използваха момента да закупят своето жилище. Последните няколко месеца, всъщност 2019 година, беше една година, в която липсваха, спря това рязко качване на апартаментите за всеки месец драстично да се увеличават цените на имотите. По-скоро имахме една предсказуемост по отношение на какво ще се случи с цените и имахме едно равновесие между продавачи и купувачи. Продължават ли да се търсят същите апартаменти, както сме си говорили много пъти с вас преди това, по-големи двустайни или тристайни апартаменти в по-централни квартали, ако говорим конкретно за София? Ако говорим за изминалите две седмици, няма как да отчетем колко бързо се е променил изискването на един купувач и продавач, но ако трябва да погледнем през 2019 година, тук вече имахме едно изпреварващо търсене на три стайни апартаменти, по-големи апартаменти, които голяма част от клиентите, които си бяха закупили двустайни апартаменти преди години, в момента имаха нужда от по-голям апартамент, така че надградиха с по-голям и по-качествен имот за себе си. На същите места ли се търси, както се търсеше и преди две години, например? В София имаме много микропазари, така че няма квартал, който да е изключително подценен и да няма търсене. Имаме изключително силен локален интерес във всеки един квартал от хората, които си живеят в него. Разбира се, имаме по-предпочитани райони. Това са източните, южните и централните райони. Апартаменти, които са престижни както за живеене, така и с цел ориентирстване, отдаване под найем. Накрая на разговор ни лично мнение, мислите ли, че профила на купувача или изискванията, както и, всъщност както на купувача, така и на продавача, ще се променят след тази криза? Ние трябва да бъдем адаптивни и ще видим след като изтече този период на извънредно положение. В условията на извънредно положение очаква ли се съкращаване на персонал и от вашата фирма? В момента в нашата фирма ние имаме възможност, колегите ни работят дистанционно от домовете си, така че към момента е твърде рано да правим такива прогнози. Казвате, достатъчно сте адаптивни, рано е да правим такива прогнози, но все пак, съвсем финален въпрос, мислите ли, че заетостта в сектора ще се промени? Определено. Дали ще се промени? Сигурен съм. Със сигурност ще отпаднат голяма част от агенциите, посредници, които предишните няколко години разчитаха всъщност на бума на пазара. Сега ще останат най-адаптивните и тези, които през годините са показали лоялност към своите клиенти. Много ви благодаря за този анализ. Рано сутринта в Европа сутрин. Темата недвижими имоти, дали ще се променят цените след кризата. Мой гост беше господин Димитър Христов от Агенцията за недвижими имоти Явлена. След малко продължаваме с дискурси и Ивайло Цветков, а след 8:30 продължаваме и с гостите тук в студиото. Останете с Европа сутрин.